Премиерът Николай Денков иска да бъде сменен съставът на Централната избирателна комисия заради лошата организация на местните избори. Факт е, че ЦИК не се справи добре този път с провеждането на изборите. Нарушиха изборния кодекс, не изчакаха до края срока, който беше необходим за валидиране на машините. Така че има проблем. Те са колективен орган, не подлежат на административна или наказателна отговорност директно, но за това несправяне, според мен, трябва да се търси смяна на състава на ЦИК. Още повече, че този състав е от времена, в които съвсем друга беше политическата конфигурация. Той не отразява реалността в момента. Премиерът коментира и скандала с министъра на електронното управление, който обвини Кирил Петков и Божидар Божанов в изнудване. Говорих вчера с министър Йоловски, той отказва в момента да предостави допълнителна информация, тъй като тече разследване. Аз разбирам това и не съм настоявал, но както и друг път съм казал, аз познавам достатъчно тези хора и знам, че твърденията, които видях в медиите, няма как да са верни. Така че това, което ще изчакаме, е да видим как ще се развие разследването. Денков призна, че все пак има непоследователност в работата на министъра. Първия тур видяхме, че имаше даден повод, бих казал, от страна на Министерството на електронното управление, за да отпаднат машините за първия вод. След това обаче имаше изключителна организация, за да може да се верифицират за втори път машините и съответно да видим машини на втория тур. Така че има една непоследователност. Това, което съм поискал, е да се направи една обстойна проверка с ясни индикации защо се е случило това и съответно какви са препоръките за следващ път и тогава ще решим как ще действаме. В момента не трябва да се търси смяна на министри, заяви премиера. Повече на министри, които професионално си вършат работата. Ако погледна Министерството на електронното управление, е много активно в момента. Да почнем с електронните бележки за отсъствията на учениците, след това електронните рецепти, връчването на електронните фишове и наказателни постановления. Всъщност Министерството успява в кратки срокове за няколко месеца да извади решения, които с години са очаквани от хората. Въпреки добрата работа на ресорното министерство, скандалът хвърля сянка върху правителството, заяви министър-председателя.